Патриарх Неофит назначи свещеници от София в Руската църква. По информация на нова, българските духовници са поискали ключовете от храма от посланник Митрофанова. Нямаме информация обаче, те дали са ги получили в свое изявление за ТАС. Самата Митрофанова заяви, че всички действия по отношение на Руската църква в София ще бъдат предприяти в съответствие с решението на Руската православна църква. Правото да се разпорежда с имота Руското посолство има на база констативен нотариален акт, с който нова разполага. Той е издаден през и седма година. Какво следва обаче? Благойци Целков сега с обобщението по темата в неговия репортаж и влизаме в разговор тук в студиото. Този нотариален акт изненада част от висшия клир. Собственик на имота е Българската православна църква, след като през 1936 година тогавашната СССР се отказва от него. През 1997 година обаче е издаден констативен нотариален акт, с който се признава Руското посолство за собственик. При издаването му обаче не са взети предвид каноничните и уставни положения на Българската православна църква. А според тях, храм Свети Николай не само е недвижим имот, а молитвен дом в каноничния диоцес на БПЦ. Каноните забраняват това статукво, за които претендират днеска Руската православна църква, защото те забраняват в диоцеза на една самостойна поместна православна църква да съществува някаква друга юрисдикция под каквато и да е форма. Нова научи от сигурни източници, че по въпроса е започнала вътрешна проверка Светия Синод, а също така са сезирани и институции. по в интервю за Русия 24 експулсирани архимандрит Васиян обяви, че е предал ключовете за Руската църква, защото не е му била дадена възможност да вземе решение за продължаване работата на храма. Наложи се да заключа храма и да предам ключовете, защото не можех на никога да оставя да ръководи храма. Решението храма да затвори е политическо и отговорно за това носи по на Руската федерация България смята културологът и богослов професор Калиния Накев. Нези, които толкова много искат храма да бъде отворен, за да може да се помолят вътре, е най-добре да отидат да протестират пред посолството на госпожа Митрофанова. Пак повтарям, тя държи ключа и не някой друг. Пред Русия 24 архимандрит Васиян посочи, че не знае защо е изгонен. Доколкото разбирам от медиите, нас ни обвиняват в това, че защитаваме позицията на Руската православна църква по отношение на разкола в Украина. Българският посланник в Москва, Атенас Кръстин, беше извикан в Руското министерство на външните работи, за да му бъде връчена протестна нота. Руската страна посочва, че изгонването на служителите на подворието е станало под цитирам измислен предлог и куштунствена и оскърбителна форма. За новините на нова, Благойти Целков. Влизаме сега в разговор тук в студиото, именно с професор Калининакиев, Богослов, културолог. Когато видяхме в репортажа, между прочим, на, на Благойци Селков, сега обаче имаме повече време и възможност да чуем каква е вашата равносметка, професоре, по темата. Изключително а, се политизира а този въпрос. Вие ще ми кажете обаче, той дали е чисто политически или тук наистина говорим и за каноната, тъй като имаме представено тариален акт, говорим за правото от една страна, от друга страна говорим обаче и за канона, когато става въпрос за собствеността на Руската църква и всичко, което се случи. Първо по отношение на политизирането. Да. А, с казуса безлоупотребено. Много ваши колеги по други медии непрекъснато повтаряха онова, което каза госпожа Митрофанова. Посегнало се било на църквата дръзнали сме да изгоним руски свещеници, от което излиза, че те са изгонени тъкно защото са от църквата. Сякаш са изгонени за това, че вярват в Иисус Христос, че изповядват символа на вярата. Изгонени са, защото служат като свещеници. Нищо подобно. Те са изгонени, тъй като са уличени в подривни дейности. И аз трябва да припомня, че преди да бъдат експулсирани от България, те бяха експулсирани по-специално Васиан Змеев от Република Север, Северна Македония. Македония. Ако хората си направят труда да проучат биографиите на Васиан Змеев и на другия, Евгений Павелчук ще научат невероятни неща. 2000... Вие сте го направили, предполагам. 2005... Да, направил съм го и ще го кажа на вашите зрители, за да го чуят. 2015 година Васиан Змеев е освободен от длъжността проректор на Московската духовна академия и семинария, защото там избухва сексуален скандал, педофилски скандал. Студенти и ученици се оплакват от сексуални посегателства от определени преподаватели и възпитатели и се сред имената и името на Васиан Змеев. Той е изгонен от там, Можете да си представите, че от тогава го държат на къс повод заради този скандал. Аз какъв мотив е изгонен, извинявайте? Има ли официално посочен мотив, защото казвате нещо много, да. Разбира се, че никакъв официален мотив не е посочен, но е симптоматично, че веднага след излизането на това писмо, той е освободен от там и е изпратен, знаете ли къде? В Беларус, където по това време екзърх е един, който е неблагонадежен за Руската православна църква, Павел, защото той работи за автономията на беларуската православна църква. Изпращат Васян Змеев там като наместник на патриарха Московски, което е абсолютно антиканонично, защото наместника е самия екзарх. Т.е. той е изпратен за да го следи там, евентуално да го компрометира. Оттам, след три години служба, го изпращат в България. Какъв би могъл да е този човек според вас? Заместен в сексуален скандал, три години школа компрометиращо, контролираща и го изпраща от България. Знаете ли какъв е другият свещеник, който е експулсиран от страната ни? Евгений Павелчук. Вчера видях, удивителна работа, в епархията в Гродно, Беларус, той от няколко години преди да дойде в България се занимава с, заедно с въоръжените сили на Русия там и на Беларус, с създаване на паравоенни, патриотични Клубове, в които деца между 12 и 18 години се обучават в религиозно-патриотични възгледи, бойни изкуства и военна подготовка. Какъв би могъл да е този Евгений Павелчук следователно? Ето, дори като им погледнем биографиите, става ясно, че очевидно не са изгонени защото са свещеници, защото били е, изповядвали православната вяра, а защото са хора, които са занимавали с подривна дейност. И това трябва много, много ясно да се каже. Сега за каноничното Казахте положение. Казахте нещо много, много интересно в репортажа на Благойци Целков. И това е призив към протестиращите, които отразихме като медии пред Руската църква, да не протестират пред Руската църква, да. пред Руското посолство. Какви е, да не не са аргументите в тази посока да и къде? Да не пред една църква, която е заключена по нареждане на посланика на Руската федерация в България Митрофанова, не българската държава, не българската църква, не българския свети си, но са заключили тази църква. Сега, излезе съобщение, че собственост била сградата на Руското посолство. Мнозина от юристите изказват, впрочем, съмнение по отношение на този нотариален акт. Но нека да приемем. Да, да. Не, не съм юрист и не мога да, да кажа. Нека да приемем, че собствеността на сградата действително е на руското посолство. Кое натежава повече? Нотариалния Вътре... акт този или канона? Не, вижте. Вътре в тази сграда има църква. Църква като общност. И тази църква, ако разгърнете регистъра на Комитета по вероисповедание към Министерския съвет на Република България, в който са изредени всички храмове и манастири, ще видите, така? че на този адрес... Тази църква се води под юрисдикцията на българската православна църква изключително. Иначе и това, да, както показа колегата ми да. Делян Николчев, е напълно естествено, защото според канона на една православна територия канонична не може да има двама епископи и техни наместници. Не може да има юрисдикция на Русия и на България в една канонична православна територия. Следователно, ако госпожа Митрофанова държи че храма специално веществената постройката е на Руската православна църква и следователно тя може да се разпорежда вътре с църквата както си иска. Знаете ли какво може да направи това? Ще ви дам абсурден пример. Ми тя следователно може да разпродаде отвърта на тая църква, защото нали е собственик на сградата. Или даже да продаде мощите на свети Серафим Софийски чудотворец, за който плачат нашите русофили. Това е безспорно, че не може да го направи. Това би било скандално. Което означава, че макар и собственик на тази сграда, църквата вътре е под юрисдикцията на българския патриарх и ние вчера видяхме, че той взе абсолютно естественото решение. Той е този, който назначава там. Нещо повече. Това, че до този момент обикновено председател на църковното настоятелство или предстоятел на така? църквата винаги е бил руски духовник, не е по право а е по добра воля на българската църква. Тя е. Българският патриарх и Софийски митрополит е единственият, който има правото да назначава или да отказва назначение на който и е да било духовник. По традиция се назначава там руски духовник. Да погледаме към реакцията действията на българската православна църква. Посланникът на Руската федерация у нас, госпожа Митрофанова, и българските духовници, които патриархът е назначил, да. са се срещнали вчера. Източници на Нова, сигурни при това. Да. А според тях и тези източници имам предвид. На срещата са присъствали. М ох, сега тук може би ще допусна някаква грешка. Втори викарен епископ Велбъжски, епископ Исак, както и да, четиримата свещеници определени да служат в храм Свети Николай. Българските е. духовници са поискали ключовете за храма, да, обаче нямаме информация дали са получени. Госпожа Митрофанова нагло казва, че не е получена информация и съгласие на руския патриарх. Той няма какво да дава съгласието си. Българският патриарх го уведомява, че е назначил там свещеници, които са българи по етнос, но това няма никакво значение, защото православието не дели хората по етнос. Това, че Митрофанове не дава ключа на българския патриарх е изцяло нейна отговорност. Затова тези, които в неделя се събраха там да правят цирк, а знаете ли, що се събраха там? Защото в тая църква от 2012 година, след като бяха изгонени, от над 40 българи, включително и руснаци от белоемиграцията, останали още. В този храм никой практически не остана, с изключение на 5-6 рускиди и десетина на български путинисти. Поради тая причина да протестират там и да правят циркове, бяха извикани агитките на Възраждане и на дегенериралата партия Атака. И ние видяхме, че пред този храм се извършиха позорни неща, от които се разграничиха дори по-образованите юристи, русофили. Там, например, беше отново един скандален расоносен субект, който се прочу с това, че мятаха домати по Дома на Европа. Че той с кръс в ръка трябваше да бъде арестуван, защото произнасяше една теми на ковртежа на президента Зеленски. Искам специално да призова най-сетне висшето ръководство на Българската православна църква да съобщи на хората. Този човек принадлежи ли към Българската православна църква, защото той е излаган невероятно. Той в неделя говори включително антисемитски работи. Пред църквата. Това е отвратително. Той излага църквата. Мен, например, ме питат като човек, който съм вярващ. Как може да съм в една църква с този човек? И аз казвам, ма той не е към църквата, но не мога да го докажа. Професоре, замислям се, на финала сме на нашия разговор. Ако се вгледаме малко по-дълбоко, защо довярата се нарежда в такива ситуации и политиката? Ма това е изцяло руска работа. Вижте, Русия в момента злоупотребява с църквата си до такава степен, че въпреки глупостите на Митрофанова, че църквата им била разделена от държавата, тя е, се е превърнала буквално в жреческото поделение на Путин. А, ми, ако разгърнете да видите какво прави тая църква там... Ми тя непрекъснато благославя разни танкове. Има кадри със свещеник, който казва на войниците, които отиват да убиват в Украина, как да си зареждат патрондашите, казвайки молитви към света Богородица. Чудовищни неща. Това е църква, която на чужда канонична територия в Африка, на територията на Александрийската патриаршия, си организира свои църковни подразделения, което е абсолютно нарушение на канона, следвайки буквално завоеванията на вагнерианския Пригожин, който беше убит наскоро от своя шеф. Това не е църква, която не е вън от политиката. Тя се е сраснала буквално се е сраснала с нацистската държава Русия в момента. И поради тая причина, знаете ли в заключение, какво ще да. Аз бих призовал българската православна църква, българския патриарх Неофит, като има право той да назначава свещеници до края на войната, в този храм да назначава не руснаци, а българи по етнос, защото и следващите руснаци, които ще бъдат изпратени тук, най-вероятно ще бъдат със същия бекграунд, както тези, които бяха експолсирани. Надявам се да не прозвучи въпроса ми цинично за, за миряните, но как, каква е вашата оценка за действията на Българската православна църква по този казус? В момента Българската православна църква направи това, което трябваше да направи. Да, аз приветствам решението на Софийския метрополит и патриарх български негово святейшество Неофит. Приветствам особено позицията на русинския митрополит Наум, който общо взето каза това, което трябваше да бъде казано. Така че се, се надявам тя да. Не го чухме първо. Моля. Не го чухме първо, ако не се лъжа. Да, е, чухме разбира се и Видинския митрополит Даниил, който а, безобразниче, защото преди около няколко месеца пусна едночасово почти изцяло проруско изказване, но този път беше с половиността. Как ще се развие а, цялата тази сага? Според Очакваме. вас ключовете ще а, попаднат ли най-накрая в ръцете на нашите български власти? Очакваме Митрофанова да даде ключи, ключовете. О, в нея са нещата в момента. Тя по този начин малко ще си измие и наглостът. Тук трябва ли да, ли да има политически натиска за това? Тези ключове наистина да бъдат. Ами да, при българската нашите държава, спазвайки да законите, че тази църква, която е в тази сграда, е към БПЦ. А не към някоя друга юрисдикция. Би трябвало да изиска наистина Митрофанова да върне ключовете, макар дори да е собственик на сградата, тя не е собственик на църквата. Благодаря ви професора, за това гостуване. Професор Калинянаки е в студиото на това ден.